Ма гледай ме в гърдите, не в очите. Днес изправяме Линшо срещу 15 момчета. Как ще се справи тя и дали ще намери любовта на живота си, ще разберем към края на това видео. Сега нека да посрещнем и нея. Линче, как си? Добре съм. Готова ли си да намериш любовта? Между другото, да. В смисъл? Мислях, че няма да съм готова. Но съм дошла тук да си намеря мъж. Наистина да си намеря мъж. Ето виж, сватбени ногти съм си направила. Ама ти имаш вече някакъв пръстен. Това имаш ли годеник или... Ами не, просто на този пръст ми става. А, много яко. Добре, значи да разбирам, че ти наистина, наистина ще търсиш днеска, може би евентуално, някой, който да ти допадне и ти да имаш бъдеще с този човек. Виж са, зависи какви момченца си ми подбрал, ако са ми е така до тук, всичките няма да стане. Хубаво, ако останат нещата, имаш една почерпка вечеря от мене за двамата, да знаеш. Ех, значи ще станат нещата, за да се заявам безплатно. Много готино. Сега е време да се абонирате за канал, ако все още не сте, да харесате това видео, да го пратите на приятели, да напишете хаштаг... Сватбата на Линшо. Хаштаг сватбата на Линшо. А, забравих нещо много важно. Бам! Едно черно калифе от спонсорите ни Сладкарница неделя. Ако си намериш мъж, ще получиш и тая торта. Цялата за мен е. Да всичко за теб. Всичко... Ако решиш, я разделяш, ако искаш, не. Сега тази торта, виж как ще се изпари. Остатка! Не се остава на Дели, то парфюм. Нали, какво ще кажеш? Благодаря, благодаря на всички. Благодаря. Добре, аз те оставям, отивам при моите колеги горе в апаратната. Добре. Където ще те коментираме. И момчетата също. Няма да лъжа, малко съм нервъс. Така ли, що? Да, не знам. Искам да си много хард с тях. Много хард? Ма да. Позже ще ме хейтя. Добре, бъди себе си тогава. Айде, чао, изчезвам аз. Коста, бе! Скъпи приятели, днес тук в апаратната, както аз се наричам, ще бъдем с един много мой известен приятел. Румене, здравей! Данка, как си, братле? Няма проблем, че сте наред. Готови ли сте, момчета, да консумираме малко мъжка енергия срещу Лина? Ще консумираме мъжка енергия. Срещу Лина. Чакай, бе, това какво е това предаване? Аз къде ли бе? Ти че ли не си бил никога? Звучи много грешно. Румба, само да ви кажа, ние сме поканили Румен специално, защото той спечели срещу Елеонор. И така е тук в ерархията се издигаш, първо си просто частник, след това ставаш нали, нагоре-нагоре и така ето те тук, над нас. И накрая ставаш като мене, уж си известен, ма не си. Да. Представи си между другото на хората. Няма, няма. Който ма знае, ма знае. Сладур. Добре. Еми, аз предлагам да даваме старт на първи обаче, кръг. Обаче, аз в момента виждам, че има някакви хора, дето не са ти се абонирали за канала и го гледат това видео. Е така, безплатно, брат. Просто цъкнали и не са се абонирали. Ми дай да слагам някакъв таргет. Колкото последователи трябва да стигнем. Но, дай да им се скараме първо на тия хора, брат. Румба, скарим се. Как могат гледат видеята и не са абонирали? Хора, абонирайте се, бе. Това не е сериозно. Да, не е сериозно. А те са яки видеята. Значи цъкайте subscribe към банката и лайкове. Колко лайкове? 20 000. 20 000. Еми, то като правиш по 300 000 гледания на видео, това направо е възможно, брат. Аре, 20 000 лайка на това видео, имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край. Ай. Чувствам се, едно сме в канала на Andy Studio, знаеш ли ги? Кой? Отиваме към кръг 1. Здрасти. Здрасти. Лина съм аз. Как? Дейвид. Дейвид? Да. Дейвид, защо ти отне толкова много време да дойдеш? Защото идва от Люлин. Имам малки нужди. Какви нужди? Малки. Има малки нужди ли? На колко си? 24. Ти? 24. Да. Аз съм на 21. Супер. Дейвид, за съжаление ще ти кажа не. Добре. Убихме, убихме. Отрязваме, защото ми се ходеше до туалетна. Бих излязъл на срещане, защото изглежда доста добре.
Здрасти. Здрасти, Лина. Милен съм аз, но съм аз. Как? Тая той е по-висок. Да. Милен. На 26 години съм. На 26? Да. А малко си голяма. Как беше застанала така, цак? Ей, то, то колко мене, бе? Виж за него не. И за мен и... по принцип не е проблеми да, с погледа. Да, също се занимава с доста неща, така че си доста по-озрала, отколкото сте предполагали. Така е. Аз се изнесох на 15, знаеш ли? От 15 годишна съм живея. Аз на 18, малко по-късно. Е, нищо да. Пак, добре, че не живееш да. Знаеш-те. Коя зодия си, Милен? О, почна се. Коя трябва да съм? Дева съм. Дева си? Между другото ми казаха нещо много интересно. Вчера ме гледаха на таро карти. А, коя зодия си? Козирог. Гледай как си чеше носа вече една ми. Май да се взима. Срещна жена, козирог и така нататък. Наистина козирог сега ме излъга. Не, те излъга ли ме? Вчера една приятелка, приятелка на, на мой приятел реално, тя по принцип гледа на таро карти и ми каза, че скоро се срещна така жена. Това дали ме е излъгала или не. Каза, бе, скоро ще срещнеш една коза, а то било козирог. Добре, айде да, казвам ти да. Да, благодаря ти. Чао, чао. Ей, казвам му да. Видели? Според мен браво, отзовят. Браво, имаме първото, мен... да. Браво, браво, Милен, браво, браво. Е, това е. Здрасти, Лина. Здрасти, Емо съм аз. Приятел ми е. Имаш много яки танци. Мерси. Ама е нисичък. Нисичък е, да. Нисичък е, да. Добре, това ми беше достатъчно. За съжаление си малко по-нисък. Но на мен това ми е най-големия проблем. Винаги ми е било най-големия проблем да е по-нисък. Така че, за съжаление, ще трябва да ти кажа не. Иначе имаш много яки татуси и ти благодаря, че се разкарам. Не бих и гледал с Лина, понеже не е мой тип и не харесвам този тип момичета. Другото, което не ме хареса, тя сама си го каза, нали, заради височината. Да, ама па има хубава визия, момчето бе, добре. Този е да, този е да според мен. Direction. Здрасти, Лина. Здрасти, Радо, приятно ми е. Как? Висок, с татуировки, минава. Е, Радо. Как, Радо? Да, точно така, още не мога да говоря. Ти виждала май преди в такова видео. Участвал ли си? Да. Колко хора наприх, звезди, Армане? Да, наше момче, наше момче. Добре, един въпрос, ако трябваше да избереш между мен и Биляниш. Ти. Аз? Да. Добре, фулъскана съм. На колко си, Радо? Според тебе на колко съм? 23. На главе. И 4. И 6. И 6. И то с колко мен? Много яки тато си имаш, Радо. Благодаря ти, благодаря ти. Кажи сега ти коя зодия си. Телец. А, да, айде да. Да, благодаря казвам ти. Казвам ти да. Ево, ево. Видиш ли телците колко ни уважават хората? Кажеш телец, бам, браво. А, гове, да, ама какво правиш? Ти коя зодия беше? Данка. Коя зодия беше? Уния от двамата. Ау, бе, ау. Абе, зававаме, следващия е тежко, не. Не, сега ще видиш. Според мен следващия ще е някакъв много голям образ. Здрасти, Лина съм аз. Иво съм. Иво? Иво. Как ти е цялото име? Само толкова. Само Иво? Три букви, да. Ето, този образ имах предвид. А, ми добре. Откъде си? От едно село до Търново. Търново? Да. Болярски град. А, тук в София ли живееш в момента? Да. Коя зодия си ти? Аз абсолютно всички ще ви питам. Инат. Най-големият инат. Той телец и той. Овен ли си? Близо си. Лъв? Не. Телец? Рога, да. Телец? И миналия беше телец. И на него му казах, да, и на тебе ще ти кажа, да. Здрасти, Лина съм аз. Здравей, Иван, приятно ми. Имаш много сладка усмивка, Иван. И този има шанс. Да. Какво ти казаха, да следиш кръста? Да. А този кръст? Този кръст? Следиш ли го? Да, ето. Омага, и той има кръст, омага. Кой набор си? Перфект, 0-3. И аз съм 0-3, ама съм по-голяма от тебе. Кога си роден? Януари. Айде се хванеме на бас, искаш ли? Опа, опа! Кога си ти? 1 януари. Да, бе! Да, бе! Еди, казвам. Аз от всички 0-3-та съм по-голяма, ти си първия 0-3, дето съм срещнал. Аз съм на 14-ти. На 14 януари. Да. Май ти си Козирог, значи. Козирог съм. Айде, свърши, приключи мач. Ние залагаме на Радо, но може да стане нещо объркване. Радо и Ванката ще има дуел накрая. Дали ще се разбереме с тебе? Ми не знам. Нека ви има. Хубаво, така мистериозно го загадна, харесвам и да, ще ти кажа, айде. Благодаря ти. Е, добре, добре, браво, добре, Ванка, добре, добре, браво, добре, Ванка, добре, добре, браво, Ванка, браво, Ванка, браво, Ванка, браво, прави. Да, да, така. Стана горещо. На колко години си? 28. 28? Да. Кой набор е това? 9-5. 9-5? От старите са. Ти си от предишното поколение. Да. Аз съм на 21. Откъде си? От София съм. Много е пасивен, брат, само отговаря, ама нищо не връща. Ако можеше да бъдеш един човек на тази земя, така. Кой би бил той? Жив, мъртъв. Който и да е човек? Морган Фриман. Морган Фриман? Да. Заради гласа ли? Да, много е добър.
а и особено ролите и самата история в така. Това беше много добър отговор, хареса ми. Ма и ти имаш хубав глас иначе. А, той си остана вкъщи. Аз съм снощен. Ау, къде ще бил? Карусел? Познава, да. Леле, всички са били в карусел вчера. Той Румен вчера закъсня за снимките, нали, защото вчера беше в карусел. Чакай, те изложа пред хората. Ме излагаш сега. Кажи ли да заведеш другата седмица? Другата седмица не мога. Няма да направиш време за мен. Командировка съм. Какво работиш? Програмист. Да. Какво стана? Той каза, че работи програмист и тя... А, а, да, да. Е, те програмистите имат пари. Има кеша. Абе, аз мислях, че ще отпадне, бе. Има кеша. Ето, ето. А, приятно ви, Борис. Лина. Утро съм на 22 години. А, той директно почва, не съм го питала веднага анкетата. Коя зодия си, кажи сега бързо. На коя ти приличам? Везни. Fuck off. Fuck off ли каза, бе? Везни ли си? Да. Да, бе. Да. Аз имам скрит талант, аз наистина това нещо го правя прекалено често. А, бе. На коя дата си роден? На 2 октомври. Ама това наистина е везни, той не ме лъже. Мале, аз съм много луда, бе. Чега, бе. Аз разбрах, че трябва да съм телец, ама. То как ги издаде всичките? Гогайде, да, ще ти кажа, че си голям сладур. Мерси. Дали му казал? Да. Здрасти, Лина, съм аз. Как, Божидар? Божидар. Всеки път, като влизат тук момчетата и си казват тяхното име през моето име, и аз не мога да го разбера и трябва да ги карам да ги поставят. И този е да, брат, и този е да. Хуй обувки, добър аутфит. Бързате, изнервен ли си, Божидаре? Не, въобще. Не си? Аз съм малко изнервена да ти кажа. Що така? Еми, не знам, притеснявам се. Аз съм тук да намеря истинската любов наистина днес. Е, подано да го намериш, но да. Нищо не каза, аз съм твоя мъж. Няма такива неща, да, но да го намериш късмет, ти пожелавам. Добре, ще ти кажа да тогава. Здрасти. Здрасти. Лина съм аз. Венцислав. Венцислав. До Венцислав, да. Много яко яки имаш на Trap Star. Благодаря. Извинете, пита, дрипва тук джорданките, дънките, харесва ми татусите. Я да ти разгледам татус. Според мен е екзе. Опа, физически контакт. То не ви ли дава вайб на Гош? Някакъв такъв е... Изглежда малко, между другото в лицето изглежда малко бейби фейс, им чуш, че на 20. Леле, той си е татуирал моето име. Така. Добре, ти на колко си? На 20. Брат, казах ти, че на 20, заковах го веднага. Браво, Дани, гордея се с тебе. Ти оцени на колко години е това симпатично момче. Какъв тип жени харесваш по принцип? Много относително, между другото, да ти кажа. Трябва на характера да ти харесваш. На характер по-скоро, да. Моя характер харесва ли? Не те познавам още. Не ме познаваш от това, което си видял? Да, сега ми харесва. Добре, не съм ти дал някакви ред флагове. Може би тук дупката на чорпогажника е малко резко. А, не съм я видел спокойно, те гледам там. Те са видяли публиката вече и са го изкоментирали 100%. Скъсах си я на идване в метрото. Няма проблем. Закачиха ме. Случва се. Щом нямаш проблем да имам дупка на чорпогажника, значи си добре, ще ти кажа да. Супер. Потърка се по сърцето. Супер. Аз реално не разбирам защо едно момче казва, за мен е важен характера. Ти като излезеш на първа среща, виждаш първо външния вид. Виж са, Румене, това е ясно, че се почва от външния вид, ама ако е някакъв бурсук човек, са, бе, не бе, аз това казвам, въпросът е, че на нея и на мен... Точно ти трябва да имаш опит в това. Чакай, бе, брат. Чакай малко. Здрасти, Константин съм аз, приятно ми е. Ей, изгърдите напред. Казват напряко. Коце. Папи Ханс. Да. А не Кики. Кики за първ път го чувам. Аз имам един приятел Константин, дето Кики му казват. И аз не знам откъде е излезло. На колко си? На 24. С какво се занимаваш? Имам клуб на морето с моето име. Ма кой? Кики Бич. Е, добре. Ти си по-голям от мен, е добре. По-голям съм, по-близо. С какво се занимаваш? За момента съм между работи. Имаме горе-долу интервю, така да се каже, в понеделник. Не, този е за не. Добре, още един последен въпрос ти задавам. Тук отговора е разковничето. Ако се скараш с твоята приятелка, много сериозно се скара, тя иска да късате вече, как ще й се извиниш? Как ще я накараш да се върне при теб? И много зависи за какво сме се скарали наистина, обаче ако връзката е била много добра с този човек и тя наистина много добре мисля за нея, ще се извинявам по всякакви възможни начини. Колкото време отнеме, никога няма да се откажа от такова нещо. Ако си осъзнаваш, че ти си виновен. Особено ако осъзнавам, че аз съм виновен. Ще паднеш ли на колене да й целуваш краката да я можеш? Мале, и повече, ако трябва. Леле, какъв мъж! Да, айде да, айде да. Айде, браво! Значи, да живеят всички би целувал краката на жена.
Да, Данка, да си ми жив и здрав. Мерси. Ти знаеш ли, че той има фулт фетиш? Аре бе, Данка. Да. А как го е? На един път ми е смукал палеца. Здравей. Здравей. Лина Симеон. Съм аз. Как, Симон? Симеон. Симеон. Да. На цар си кръстен. Да. Харесва ми. Много хубава блузка имаш. И ти също си облечен много добре, благодаря. Много ти благодаря. Ох, много е сладък. Много години си. Душичка. На 20. Е, ти си по-голям от мен иначе. Малко. Браво. И очилата ти много ми харесват. Аз много харесвам мъже с очила. Ами, голям се удърси, ще ти кажа да. Казах ти. Здравей. Здрасти. Лина Марти. Съм аз. Приятно ми. Аз малко така клича, защото ме боли глезенчето, извинявай. Не от неуважение. Няма проблем. На колко си Марти? На 20. Ти? На 21. Ти си по-малък. 0,4 ли си? Да. Добре, по-малък си. А по-висок ли си? Ява до мене. Виж, виж сега, и мен ме изкъфиха. Опа, опа! Мислех, че си по-нисък от там, като те видях и по-нисък ми се стори, ама айде. Нещо такова, да. Коя зодия? Първо, коя зодия си? Добре, последен въпрос, много важен. Слушам. Другия Свети Валентин. 25-та година, аз съм ти гаджето. Така. Какво ще ми подариш? Дали? Това е добър въпрос. Кола, кола. Зависи какво харесаш. Кола. Еми, е сега, ако трябва да го измислиш от сега за другата година, какво да ми подариш, какво ще? Според мен си с кефи на белезници. Не знам. Не знаеш? Нещо яко. Почивка, нещо. Почивка? Що не? Къде ще ме заведеш на почивка? Париж. Града на влюбените. Ти реално какво, която и дестинация да беше, казва, аз вече съм продадена, така че да. Що не каза? Що не каза Равда тогава? Що е почивка и безплатна, бе? Ма ти ли си следващия участник? И той ли от участниците? Чакай. Здравей. Лина съм аз, приятели. Ние се запознаваме. Аз съм Христо. Да, Христо. Това е за теб. Оле. На 26 съм. Да, да. Телец си. Телец. Програмист. И съм магиосник. Виж какво имам за теб. Леле, още плюшени играе. Защо я държи назад така? Крие розичка. Това е за теб. Добре, нещо. Познавам много добре. Откъде ми го намерихте това мъж? Гонете ги другите. Няма нужда от другите вече. Ама сакът видим бъкнотата, защото тя не харесва мъци. А, от това мъци ли е? Взимай си. Казах ти, тя не харесва мъци, бе. А те верно, че имат бив. Яде за теб са. Мевро. Ти коя зодия си? Козирог съм. Ами, ще ти кажа не. Благодаря ти. Вземи си парите. Ти ги иска, вземи си играчката. Айде! Айде! Не, ще ти кажа и аз. Какъв беше? Що брат в матрицата, смисъл? Ба, това е най-великият човек, чест. Привет. Здрасти, Лина съм аз. Добре, приятно ми е. Добре. Ти участвал ли си преди в такова видео? Не. А защото познат ми се струваш иначе. О, може. Може ли да съм те виждала някъде? И той има подарък. Може. Между другото, аз имам един сладък подарък за теб. А това за мене? Да. Ела да те гушна, много ти благодаря. Залагам за портокал. Стига, бе. Не, брат. Е, в оранжев плик. Сега представиш си верно портокал да я подаря. Не, как портокал, бе. С какво се занимаваш? Готвач. Готвач? Да. Ма, готвиш ли такива гурме ястия? Мусака. Мусака? Да. С заливка или без? С заливка. А ако аз поискам да ми я направиш без заливка, ще я направиш как без искаш, ще я направя. О, добре. А няма ли? Кой има, бе? Дай да видим кой има в подарък, бе. Е, отвори подарък. Добре, айде, да, ще ти кажа. За дето ми донесе подаръч. Благодаря ти. Спечели си точки. Благодаря ти. Лина, отвори подаръка! Кво има в подаръка, е? Портокал! Как така, бе? Бат, аз съм медиум. Лина съм аз. По фрагметките ли си? Аз съм по фрагметките, да. Добре. Как се казваш, не разбрах? Георги. Георги? Да. Най-бейсик името, добре. Как ти казват напряко? Жоро, Жоро или попряко, Роки. А, кой е пряко? Роки. Роки! Роки? Е, това вече е яко. По принцип всичките, дето се казват Георги, Иван и тия най-бейсик имената си имат някакъв такъв шано прякор, по който да ги наричат и това ми харесва. Еми, ако Рокки си избереш е някакъв, няма проблем. Аз е съдържанието, готино изглеждаш така, че ако ало, мерси много, да, мерси много. Обичаш ли мъжете да готвят, примерно? Обичам много. Ми, там специализирам доста. Добре, какво мисля, ще ми изготвиш на първата ни среща? Любима храна имаш ли? Имам, да, но няма да ти я кажа, трябва да я нацелиш. Мисля, че е паста. Паста? Да. Добре, много добър гес. Телия, тели? Ох, добре.
Окей. Айде да. Айде да. Айде да. Много съм гладна, хора. А вие сайт така праснете лайка, както Роки прасна... Както Роки Бълба бие лошите, така вие ударете лайка. Дай му направим преса на лайка, его лайка, дай го пребиеме. Дай, би го е, би го. Тука е, тука е, изпуснай, ало, ти бой сянка ли правиш, тука е лайка, бе. Ще го бием къде си искам лайк. Ето ни и във втори кръг, зад Лина има... Лина, какво направи ти, бе, човек? 15 човека даваш две нета. Скараха ми се от продукцията, казаха да останат повече, ами ето ги. Аз съм продукцията, не съм казал такова нещо. Не си само ти продукцията, Илане, не се прави. Кой? Роси, кой друг? Давам 3 секунди, аз ще почна броя 1, 2, 3 и като стигна до 3, някой от вас ако реши, може да си тръгне и така. Ще се разрева, ако някой си тръгне, да знаете. Се разревеш, ако някой си тръгне? Да. Това ще е много голямо разочарование. Представи си, тръгва си някой, до който ти си го питва. Той е казал, че е Козирог, Телец или Стрелец. Видиш ли? Твоите любими зодии. И си тръгва. И изведнъж си тръгва. И аз съм кошмар. Защо? Добре, искаш ли да запазиш да. Тази полза? Не, аз съм сигурна, че няма. Добре, окей. Okay. Това между другото може остане на меме, като е на колене отзад. С 13 момчета, джусенк, джусенк. Добре, ми момчета, ти не гледаш назад. Не гледам. 3, 2, 1. Постай! За първи път в историята на предаването! Какво става, Лина? Какво се случи, бе? Лина, какво става? Това някакъв базик ли е какво? Браво, Лина! Аплодисменти за Лина! Тя беше току-що жестоко пранкната. А, благодаря ти. Дани, който ме гледаш горе в стаята, ей, това са пранкове, моето момче. А познаваш ли ги ти от Анди Студио? Ми, чувал съм ги, брат, ама не съм ги гледал. Дай да ме запознаеш, ако... Добре, добре. Ми, добре, Лина. Момчетата са тук всички 13. Добре. Следва да отидем към кръг 3. Но преди кръг 3 се присъединява към нас и Мъци! Журето се попълва! Искам да ти дам една задача и сега в първата ти среща да се държиш все едно си цъкаш на телефона и цъкаш казино, да го питаш той дали е закачен за казиното, да кажеш човек ще ми даваш пари за казиното. Абе, да обръщаш всичко на само... На хазарт. Да, на хазарт. Не, бе, просто се едно хазарт. Ако не си да ми дава пари, какво правя? Взимам ли ги? Взимаш. Взимаш и бегаш. Ако се отнамат парите? Ами, разберете се. Трябва ли да ги взимам? Не, аз не искам линчо да имам. Аз не искам да имам отнамат парите. Хора, тук има някакъв биф, гай, само не знае на къв е. Вие, що се мразите? Значи, то биф от преди да си се родил. Стига сърна, yeah. Бас. Завей, завей, завей. Здрасти. Нещо по-интересно има в телефона. Ударих 100 лева преди малко. 100 лева ударих преди малко. Е, да си ти честити. Аз много казино цъкам, това ми е най-големия порок. Чакай, дай ми една скуда сам. Всъщност не е порок, кефа се. Неуважение. Всъщност не е порок, да, аз много се кефа, не е неуважение. Порок. Чакай, че имам безплатни бонуси, стой, стой. Ох, чакай, че ми пуснаха безплатни бонуси. Добре, готов ли си да започнем? Аз съм готов. А ти, как се казваш, Радо? Точно така. Ей, виж как ти помня името. Впечатлен съм. Ма това ли ти е пълното? Чакай, обзалагам се, че първото ти име е Радостин. Не. 5 лева за Радослав. 5 лева, Радослав. Позна. Е, 5 лева ми дължиш. Ми, добре. Имаш ли 5 лева? Имам. Имаш? На мен, в тебе ли са? Извади ги 5 лева, да, ми ги дай. Извади ги 5 лева и ми ги дай. Хайде! Е, така се правят пари, хора, залози. Ми, нямам точно 5, имам 10. Я го накарай да си преброи всички пари в портмонето. Колко имаш всъщност пари в портмонето? Я ги преброя. Да, ти всичките пари. Не бе, не бе! Добре, айде за още 5, защото имаш 10 на цяло. Да. Се обзалагам. Да. Че имаш куче. Не. Нямаш куче. Добре, сега ти тя ми дадеш тия 5. Аз нямам кеш в мене. Значи не ти дължа нищо. Залагам 5 лева, че има сини гащи. За 5 лева, че гащите ти са сини.
Не. Не са, защото моите са. Между другото, наистина. Моите не са, за съжаление. Не вярваш ли, чакай също? Сини са, сини са, аз ги видях. Ама кажи, че той не си е показал неговите. А ти реално твоите не си ги показа. Искаш да ги показа? Еми, аз не ти вярвам, че не са сини са. Мо си ме измамил за 5 лева, аз съм много такава. Покажи ми къв цвят са. Айде 200 лева! Ох, чакай, че спечелих тук пак. Печелих, пуснаха ми прогнозите, трябва да пусна един фиш. Извинявайте, може ли? Вчера Манчестър Сити Челси 1-1 ми излезна за 1000 лева. 1-1 ми излезна за 1000 лева вчера. Манчестър Сити Челси. Манчестър. Челси. Я го питай да направи три предположения за тебе и да заложи пари. Добре, искаш ли да играем още малко на залози, понеже това ми е любимата игра, наистина. Искаш ли да направиш три предположения за мене, за пари? Ти ще кажеш, ти ще си определиш колко пари. Ако познаеш, аз ти ги давам, ако не познаеш, ти ми ги даваш. Имам предположение, че ти имаш куча. Да. Не беше много убедително. Еми защото имам на село, обаче то не се бори. Да, не се бори. Добре. А другото ми почина вчера. Кофти, тъжно. Да. Моите съболезнования. Вчера беше даже. Тъжно. Разстроих се много, чао. Много се разстроих, извинявай. Чао. Чао, чао. Моите съболезнования. Лин, че съжалявам. Лина, браво. А то наистина ми умря кучето, между другото миналата седмица. Не, наистина. Да, аз наистина малко се разстроих, няма лъжа. Бата, вие сте, няма такива хора. Не. Верно ли ти починал кучето, бе? Е, моите съболезнования, съжалявам. Няма проблем. По-добър съм от другите, защото съм доста чил като човек. Това смятам. Ако ми избере, ще се радвам на нейната компания, ще се позабавляваме, ще ни е готино, ще ни е приятно. А това е гънто, защото той са не знае, че ти го чуваш. Ако не ме избере, да сме живи, здрави, прави и корави. Они са злосвани. Следващата ми задача каква е? Аз мисля, че вече трябва да ги ударим с по-провокативни въпроси. На тази среща трябва да си някаква мега разкрепостена и да ги удряш само те интересува само за секс. Да, в леглото, секса, това, онова, бройки, да. кое ти е любимо, пози, какво обичаш, какво не обичаш. Просто трябва го съсипеш от тако и да видим дали ще устои. И знаеш какво му кажи, гледаме в гърдите, не в очите. Ако не устои? Слушай, да му каже, гледаме в гърдите, не в очите. Виж как съм ги свадил за тебе. Ама според мен свали горнището за тази. Няма да сваля горнището. Не, ти можеш да го свалиш по време на среща. Да. Някой е такова, само е така цак-цак. Добре, хубаво. Ще видиме. Здрасти. Здрасти. Отново. Не знам дали сещаш, Милен, съм аз. Да, Милен. Как да ти го към Ангалината? Лина. Лина. Добре. Да, Лина се казва. Може и секси да ми казваш. Също, защото... Може да ми казваш и секси, по принцип. Както искаш още да ми казваш. Още по-добре, Ната. Може да направя кафе. Оле! Помоли го да те целуне по челото. Искаш ли... Я не сяда, я ела. Харесваш ли ми така да си по-близо от мене? Аз съм малко по-висок. Искаш ли да ме цункаш по челцето, така като си по-висок? По челцето? Да. Това да беше, да, това беше много страстно, харесвам. Ма дай по-страстно, да не съм тук. Май можеш и по-страстно, я прави по-страстно. По-страстно? Да. По челото? Да. Да го пита дали иска някъде другаде, да го пита дали иска някъде другаде. Някъде другаде искаш ли? Някъде другаде искаш ли? Не, по принцип... Човека се препути. Къде? Еми, предполагам, се досещаш. Добре, това може и вкъщи. Я ми целуни кръщчето за късмет. Искаш ли да ми целунеш кръщчето за късмет? Да. Ето. Ама пусни го върху гърдите ми. Върху гърдите ми и тогава го целуни. И му пусни език. Чай да целуни го пак е така. Така? Да, така. Така. Кое най-много ти запотява очилата? Кое най-много ти запотява очилата? Ами, ти май се запотяви, за което. Това от мен. Целувки, така, смисъл, съвсем нормално. Да. Какъв ти беше въпросът? Извинявам се, притесних се просто. Какво най-много харесваш в една жена? Какво те възбужда най-сексуално така? Или ми сподели някакъв странен фетиш?
Добре, имаш ли някакви странни фетиши? Не мисля. Като крака или пипала или някакви такива неща. Крака, пипала. Крака или пипала беше следващия. Да, добре. И да докосвам, но да целувам не ми се е случвало сега, ага. Но може съм отворен за това. Примерно били ми лапнала палеца на крака. Били ми целунал палеца на крака? Да. Да? Ето, като биберон. Отпуснах се, да. Ама като биберон или само да го цункаш? Като биберон? Да. И като биберон може. Добре. Последно, покажи ми как би правил секс 69. Покажи ми, може с диванчето да не демонстрираш, не с мене, че тук това е за YouTube. Някоя покажи секс поза. Ми, някоя поза, твоята любима поза с диванчето. Ама не любима полза с жена, по принцип. Айде, не любима полза с жена, ами по принцип. Нещо демонстрирай ми. Добре, сега ти демонстрирам на момента. Добре. Да, жената е легнала... Не бе, не с жена. Последно сме с жена, така ли? Това е жена, нали? Не е мъж. Не, това е легло. Добре. А, легло е, добре. Леглото, тя е наведена така. Ага. Ама жена ли е или мъж? Ама жена ли е или мъж? Жена е. Добре. Само с жени имам сексуален контакт. Добре. Физически също. И ти така? А да. С мъже? По-рядко. Принц трябва леко да преклякам. Да. Че да се задейства с да. Нещата. И принц, ето така е движението. О, да. А пъшкаш ли, пъшкаш ли? Случват се и неща, но да, за YouTube филмаме няма нужда да... А ти пъшкаш ли? Или само жената? Пъшкам, да. И аз пушни си сваляш горнището, че само се възбудила. Да. Дай се разкопчаваме, извинявам се. Ох, ми много топло ми стана тук сега с тия разговори направо. Ох, чакай ти микрофон. Не мога да се блекаш от... Гледай ме в гърдите, не в очите. Трам е още. Ма гледай ме в гърдите, не в очите. В гърдите, да. Еми, виж как съм ги дигнала днес. Мисля, че са прекрасна виска към... На кой говориш там? На Купидон? Ние просто не... Той направо не мога повярва, ако се случи топич. Ако Линшо ме избере, бих я поканал. Втора среща бих я подарил. Роза, защото този път пропуснах просто бързък. А, роза. И не можах, за което се извиняваме на нея. И ще я покажа на среща, може би вкъщи, на свещи, пица или каквото се желая, може и аз да сготвя нещо. Свещи, пица. Сега не смали пица, свещите са много вкусни. Ама филма къде е? Той само филм не каза. Следващите две години с нея биха били доста голям приключение. Кажете ми сега последно, бил се срещу кучета добре, или съм супер известен? Абе някаква много машкарана така мацка, брат, много цапната презента. Да, да, да. Като дойдеш, нали, ако ти поладе ръката, ни го удари по рамото. Е, така ще му става, бро. Е, така, виж, гледай, виж. Знаеш какво през цялото време намекваш, що е толкова с духа, бе, раздвижи малко. Раздвижи, да скаш да... Да, такова да сядаш, да ставаш, да го раздрусаш малко, бе, тебе живец има ли, бе, ко стане да, добре, да добре, така да го друсаш. Добре. Да. Добре. Значи съм се една батка на амфети, така ли? Да, точно добре. Това е. Да. Мога да влизаш, братчето ми? Кво това е? Компот ли е? Да, бе. За мене ли е това? Да, бе, не иска да... Е, ти си най-лудия обаче, най-лудия. Амфера, човек. Донесъл ми е компот. От ягоди, любимия ми. Ма това наистина ли е за мене? Носа си го да, от нас. Балата го прати. Си най-лудия маняк човек. Няма да ти кажа името. Илонка си казва. И аз той по-мъжки. Ма ти много си се отпуснал. Аз се изправи малко такъв. По-мъжки да се станеш такова, а? А, така брат. По-мъжки такова да се държиш. Ти откъде си по принцип? От тук съм от София. Сериал? Столицата брат, не знаеш как е. Не си искаш ли да играем на канадска борба? А, не, ще ма биш. Бате, направи нещо мъжко, чувствам се, едно съм на среща с Рапунцел. А така, искам мъжко нещо да направиш, че се чувствам се, едно съм тук на среща с Рапунцел. Я тече, косата ми е по-хубаво от твоята, леле. Я преди да почнете с канадската, вземи компота, отвори го и му кажи да го ексне. Пази компота. Той тоя компота, аз не мога да го отворя по принцип. Исках да ти демонстрирам силата си, обаче той е такъв с... Искаш ли ти го отворя да го... Можеш ли? Да. Айде, ти си мъжа. Айде, пробай. Домашен е, сериозно. Аре, докажи, че си мъж, искам да го изпиеш целия. Можеш ли да го екснеш целия? Е, не, за теб съм го донесал. Да, така и няма да остане така за мен. Аре, ще играем канадска. Това е достатъчно мъжко, че го разби така между другото. Удари ли си ръката, братчето? Добре ли си? Не, бе, супер съм. Добре. А от цяло няма какво да стане. Ние сме много здрави. Готов ли си? На три. Три. А, тя е! Ей, това ми
виж, но рязко е, чакай, не бях готов. Така си играе, маяк. Мале, че, е, така си играе. Сила от мене. Ай, ти какъв бъде си? Яка, немаш сила. Обърни масата, ядоси се, ядоси се. Обърни масата, Линчо. Въобще не си ме оставя. Честно. Сигурен ли си? Ще си измислям. Честно, човек. Мразя п***овци. Така. Аз много мразя п***овци, тук трябва да ме биеш вече. Ами разбирам те, да. Айде, готов ли си? На три. Три. Кажи му, че е Дуфеншмърц. Аааа! Давай Дуфеншмърц, би ме! Нели, аз имам чувството, че наистина го бия, все едно не ми се пуска въобще. Е, нали това ти казах? Не мога да играя канадска. Манячето наистина не мога да играя канадска. Я му кажи да стане и му обърни футюела. Тука... Нео ми викаш келеш. Абе, мислех се, че аз съм от село. Обърни пак. Много странно. Ама нищо, няма проблеми. Ей, ядосах се, ей! И са какво? Обаче, знаеш какво, имам чувството, че имаш носки колкото мъци коса. Еми, така де. По-добър съм от другите, защото не съм по-добър от тях. Ако ме избереш, ще отида някъде на круиз, на някакво много екзотично и яко място. Ако не ме избереш, ще направя най-добрия избор през живота си. Понеже имам връзки с продукцията, дочух, че следващото момче ще бъде футболист, което влиза, така че мога да е нещо да удари ме на футболна тематика. Това бе, да се правя, че супер много разбирам от футбол, ама нищо да не казвам как трябва. Да, ти разбираш по принцип от футбол или не? Не, слушай, добре, тогава ще казваме някакви имена и някакви отбори и някакви неща и ти трябва обаче много добре да ги произнасяш или не толкова, да му видим реакцията, да. А т.е. ще ми говорите все едно супер много разбирам наистина, не да се правя много добре. Не, през цялото време мога обърнеш тази среща на някаква като на футболна среща, само му викаш жълт картон, червен картон, еди, какво си? С какво занимаваш? Какво ми влизаш така с бутонките, бе? Здравей. О, аз разбрах, че обичаш да си играеш с топки. С топки, да. Футболист съм. Кой ти е любимият отбор? Кой ти е любимият отбор? България ли? От всичките. Левски. Левски? Да. О, Стоичков, Стоичков. О, Стоичков, да. Стоичков? Левски. Стоичков. Аз съм по-скоро за ЦСКА. За ЦСКА си? Не, по-скоро. Значи ще ме бият във фирмата. Само Гонзо. Само Гонзо. Ма аз много разбирам да знаеш. Само Гонзо. Гонзо е до 8-ми клас бил, да. Да. Разбираш много от футбол? Да. Да почвам ли да те изпитвам или не? Няма нужда, аз ще те изпитвам тебе. Кажи ми какво е засада, аз да те изпитам малко. Кажи ми какво е засада. Какво е засада? Да. Да ти го обясня? Обясни ми, да. Това е тотално невъзможно. Защо? Тотално невъзможно? Да, не мога да ти го обясня. Е, ти го проваляш така, изпита малко. Знаех си, че футболистите са тъпи хора. Те ще се опитам. Значи, засада е. Аз и ти сме в един отбор. Ма ние не сме в един. Е, футболистите, много тъпи хора били бе. Противници ли сме? Колко бройки имаш? Колко бройки имаш? Една. Няма ли кажеш? Една. Една? Да. Според мен минава 20. Лъжиш ме тука. Не, не. Според мен минават поне 20, защото си футболист. Не. И поне трима мъже. И поне трима мъже. Е, толкова ли са лесни момичетата според теб? Да, 20 момичета и трима не толкова трудни мъже. Не толкова трудни. С мъжете повече ми върви. Верно ли? Не. На мен е жените. Я ми покажи как изпълняваш дуспа. Да. Искаш ли да ми покажеш как биеш дуспа? Как бия дуспа? Да. Добре, къде ще представим топ? Ти си вратар. Лина, метни се като ритне топката, се метни. И ще се претъркули. Сега ще направим някоя интересна засилка. Знаеш ли Роналдо как се засилва? Да. Добре. Диши. А, така. Тук се засилваме. Роналдо се спира преди дуспата. И? Точно правиш ето звук. И тогава ти го набива. Мятам се. И не оцелия гъла. Видя ли? Аз я спасих. Виж как се метнах. Спасих я. Добре, я да чуеме продукцията. Добре, спасих ли я? Спасих я как? Ли? Е, нищо. А я сам ми покажи как симулираш. Я ми покажи ти как симулираш. Добре, айде. Сега, примерно аз трябва да тичам и трябва да ме спънеш, така ли? Айде, айде, дай. Леле, превърти! Леле! А я сега симулирай оргазъм. А други неща може ли да симулираш? Да, мога. Аз в леглото много симулирам. Нали? Да, постоянно. Нормално, такива с каквито спиш. Такива мъже. А ти симулираш ли? Я ми покажи ти как симулираш. В леглото? Да. И аз не симулирам там. Кажи, че ти ще изимитираш мъжко и напри... Аз съм мъжа. Ааа! Ааа!
Аз съм готова, да, между другото. Не, не, аз не искам повече, добре съм. Браво, Лин, че това беше наистина уникално. По-добър съм от другите, защото тя си казва, нали, за усмивката. Това ми е най-големия чар. Много сладка усмивка има. Ако ме избере, не знам, ще съм учуден, защото според мен по принцип не съм нейния тип, обаче да. Трябва да има битка, за да стане забавно. Спи ми се постоянно и трябва да го карам да ме буди по някакъв начин. Кажи, оф, изморих се, едва съм на четвърта среща, още 9 ми остават. Ще го бъде. Ще си мълчиме, така да. Нищо не става. Те просто да си мълчиме. Да, това е яко. Ще видим колко време ще мълчи без да ми каже нищо. Да, е много добро. Здрасти. Привет, привет отново. Здрасти, ти как се казваше? Симеон. Симеон. Извинявай, просто са ви 15 имената и нямаше как да ги запомня всички. Аз си мислех, че си Милен, така си мислех, като улезна. Мама и друг беше Милен. Не знам дали имаме Милен. А, имаше Милен как? А не, как си го запомнила? Еми, той беше... За запомняне. Ох, много сте. Много сте. Добре, прощавам ти. А той беше по-сладък. Той беше Милен, май мина вече или още не е минал. Ма беше много сладък. Но би го минала. Би го минала аз. Там до къде те връща, да знаеш. Е, то е ясно. То тук всичките си тръгнахте иначе. Спри да говориш. Там. Да се направи, че се прозива. Коя среща е това? Пета. Пета? Мале, се едно минаха всичките човек. О, при нас е много забавно. Знаеш какво, дай замълчим и да изчакаме просто 2 минути да свърши срещата. Искаш ли? Е така до края на срещата просто... О, айде. Айде. Дома ни, просто е така ще си мълчим и да мине срещата. Перфектно. Няма да си говорим. Видях май, че си с много интересни чорапи. Мога ли да ги видя? Абе, видях май, че имаш много интересни чорапи. Може ли да ги видам? Абсолютно черните ми чорапи ли? Да. А. Събуй събуките. Аз ясно знам, че не е залепена. Я подуши и виж дали мирише добре. Подаряваш ли ми я наистина? Няма ли, ако я душнеш? А, между другото много хубаво мирише. Пръскаш ли нещо наистина? Не, шегувам се, мирише ужасно и я хвърли. Не, шегувам се, мирише ужасно. Чакай, другата я да видя другата. Поставям ги да вече, от нястъв. Абе, ти да не си някакъв чехъл, само се съгласяваш с мене. Чехъл, тук само се съгласяваш. Виж го как ходи миличкия с столчето. Като чехълче. Искаш ли да ме тръпнеш назад, докато се обувам? Искам, да. Ама чакай, не програмист. Още. Тежък. Не още. Леле. Давай. Ще го обърна, тук ще дойде, ще се скара пак. Още малко. Още малко. В кадър ли сме? Следващите 2 години с нея, как би ги определил, като... Интересни, динамични и не за мен. Захапате. Тея ти ли си? Тея нищо ли шума, сте малко ще заапа да знаеш. Здравей. Здрасти. Ти как се казваш, извинявай? А, Борис. 6 пъти с тебе. Как ти казват най-пряко? Боби? Боби, да. Най-често вече. Добре, дръж се нормално. Нормална среща му. Ние се запознахме с тебе отвън, аз тук те питах, като се запознахме. Да видим линчето в естествената среда, това ще бъде нормална среща. Тук пред камерите се правиш. Защото разбрахме, че Лина наистина има симпатия към това момче. Да, този младеж е впечатлил. С кво? Къде искаш да отидем? О, тук ти трябва да помогнеш, аз в София не ги знам много места. Ти откъде си по принцип? От Русе. От Русе? Да. Това е супер далече, това е възможно най-далечният град. Ма тук ли живееш? Да. Да, последните. Кой квартал? Аз съм тук. Ами, център се води. Лукса. А така. На колко години си представяш, че ще бъдеш баща? На колко години си представяш, че ще бъдеш баща? Искаш ли деца, реално? Да, май. Кога? Се оплашвам мисълта. Ами, винаги съм си го представил на 27. И аз също. Знаеш ли, че миналата седмица една жена ми чете на кафе? Една баба. Как се чете на кафе? Якобс монах. Ма съм 0-3 иначе. Да, един я трябва да направи компромис, значи. Ще направя. А ти значи си готов вече детето да е от мене, така ли? За първото, нали? Да. А може първото? Второто от друга жена може. Първото аз когато съм на 27, второто ти когато съм на 27. Ооо, да, така ще има много хубави година и половина, 2 години между тях. Много добре. Тъкмо. Перфектно ще ни се наредят дечицата. Бабата каза, че 2 ще имам. Какво мислиш за секс на първа вечер? Какво мислиш за секса на първа среща? Да. Зависи как го усетя. Да, реално. Ако искам срещата да приключи.
Но... ако тръгне добре, пък да завърши добре. Както го усетиш, значи. Добре, така и не решихме къде ще ходим ние на нашата среща. На Хаят съм чул, че е готинко. Къде? Хаят. Това не съм го чувала никога. До факултета ми е един хотел. Хотел? Знам, че малко... Ама луксозен ли е такъв скъпарски? Еми, що не ходим студентите там? Ти от факултета ли си иначе? По-добър съм от другите, защото първо съм от Русе, най-красивия град в България. Мисля, че си спечелих срещата. Другите направо няма нужда вече да излизат, може да си ходим и да приключваме. Следващите две години с нея биха били интересни, бих казал. Тя е много интересно момиче. Не е човек, който обича да се затваря от тях и да не прави нищо дълго време. Така, за следващия рунд заставаш, провеждаш няколко думи с човека, казвате си, нали, някакви изречения си обменяте и след това му кажеш, знаеш ли какво? Малко си ми скучен, давам ти 10 секунди да вкараш още едно момче, да застанете пред мене и да се дуелирате срещу. А не трябва ли? Да. Директно, брат, без разговор. Директно само идва и козирува и такова, има да, мисия на тебе, заминай обратно, докара един, преизвикваш го на дуел. Ама го направи така, да, че все едно ние не сме го казали, ами да, все едно, нали, знаеш какво, хрумна ми една идея. Здравей пак. Здравей отново. Ох, нещо са ми много еднообразни да ти кажа всичките срещи, напоследък искам малко да го разчупиме. Защо ястани, да го направи? Ястани, войнику. Строен, мирно. Добре, добре. Яко зирове. Ето много добре. Добре, ма не стоиш мирен, мирен. Добре, ето. Имаш 15 секунди да отидеш там, в мъжката стая, да намериш достоен противник, и да се върнеш тука, да се биете за сърцето му. Да се биеме? Да. Двубой. 10 секунди имаш. Почи да му бориш. Едно, две, по-бързо. Идвай да се биеме за сърцето на лист. Не, бе, не, бе. 10! 9! Ело, да се биеме за сърцето на лист. 7! А те вече почеха да се бият. Страх ги от мене. Страх ги от тебе! А я... А, така! Айде! Мале, мале! Аз тук е подарък. Мирно! Кученце. Мирно, мирно! Не ме интересуват подаръци. Мирно, мирно, мирно! Засъди до него, айде! Много сладко кученце обаче. Така! Войници, да ви огледам малко. Тя се още избира добитък. Имате 30 секунди в тази зала да си намерите оръжие. 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Е, 10 секунди им стигнах, аз затова им дадох 10. Готови ли сте да се биете? Чакай сега на мас по средата. Кажи им сега си намерят и броня. Вижи какви са отрепани, дай броня да си намерят. Ма вие не сте така защитени много. Много остри оръжия си избрахте. Намерете си броня, имате още 15 секунди. 15, 14. 13, 12, щит, щит, живо, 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 щит, да се пазите с нещо, 10, 9, студиото цялото е ваше, 8, 7, 6, 5, няма щитове. Няма щитове. Няма нужда от щитове. Много умрела работа, сержанти. Линче, кажи, че не изпълняват команди, дуела се отменя и ще бъдат екзекутирани двамата от теб публично сега пред камера. Няма да има двубой. Заставате така на двамата напред мене на колене, ще ви екзекутирам. Е така, двойна екзекуция. Шлас, шлас! По-добър съм от другите, защото съм себе си. Ако ме избере, определено мисля да изведа на някое много приятно място, където да си прекараме добре, да си говорим по-на така на ти, по-на лични неща и да се опознаем доста по-добре. Ако не ме избере, здраве! Измислихме гениалната идея, защото преди малко двубоя не беше толкова двубоест, колкото нас. Брат, то нямаше двубой. Да. Тия двамата не искаха да се бият. И затова ни дойде гениалната идея да им дадем по един презерватив, да го надуят и да се бият с презерватив, който спука балона първо на другия, отпада. Бате. А така, сега ще гледаме дуел с кондоми. Здравейте отново. Моето съболезнования, разбрах, че кучето е умрело.
Оле, душичка ти, затова ли? Да. Миличка, много ти благодаря, много се слади. Извиняваш, обаче житото не стана на време, следващия път, като се нещо ще го дам. Нищо ти остават. Аз сега ще ви карам да правите голяма глупост, понеже последните двама не се дуелираха за моята любов. Те са виновни, те са виновни за това, че вие... И сега ще трябва вие да се дуелирате вместо тях. Те са виновни за това, че сега ще ви се случи нещо много лошо. Но ще трябва до смърт да се биете. Аз какво? И аз ви давам оръжията, ето ви го. Един за теб, един за теб. Това на шпага ли трябва? Че... Да. Брат, те сега си мислят, че ще си го слагат. Какво мислите, че ще правите? Какво мислите, че ще правите сега с тия? Ми две момчета, два презерватива, какво според вас ще правите? Дуел с шпаги. Дуел с шпаги ще правите. Трябва ги нададете тия презервативи и да ги вържете и да се биете с тях. A few moments later. Това че не съм надувала презерватив преди. Ти са не са на лоса. Не бе, ще разделям с какво. Не правите да правя тук в YouTube, бе. И как става вече това? Ба! Толко стига ли шпагата? Абе, не бе. Аре, връзваме. Оцеляваш ли ме? Дай, дай още малко. Айде още малко. One eternity later. Добре, готови ли сте? Аз ви започвам старт на двубоя. Само да уточним правилата. Да, да. Какво? Всичко не може да ползваме. Абсолютно всичко е позволено, който се спука първи. Как ще се спука? Е, ще се спука, как няма. Аз имах чувството, че ми се спука в ръцете, докато го надувах. Начало. Може да използвате зъби, ногти. Може да използвате всичко, всичко. Да, да, позволено е всичко, всичко. Дай, вземи другата. Взимайте другата, бийте се. До смърт. Ако падне на земята, го стъпквай. Може, всичко е позволено. Всичко, за да го спукаш. По-бодро, по-бодро. Живо, живо, живо. Ти си много добър. Кажи им, че може да си правят кетч хватки, да се притискат. Може да си правите хватки, всичко, абсолютно всичко е позволено. Мома го хванеш с двете ръце, да пуснеш това, да го хванеш негове, както искаш. Това съм тук за това. Чекай, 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 чекай. Предам се, брат. Предах се. А, това си спука балона сам. Не. Ти беше Венци, нали? Да. Виж как... Екзекутирай го. Екзекутирай го. Ти си истинския победител за мен, дето се предаде, но ще трябва да те екзекутирам сега. Не съм. Да. Искам драматично да му прережеш гракляна. Кажи му да падне на колене и му прережи гракляна драматично. Към камерата, към камерата. Сега драматично ще трябва да ти прережа гракляна. Чакам. Готов ли си? Ма трябва да го изиграеш, но си умрял. Е, ще умря, да. Ей, яко беше това. Това ми хареса, това беше добро. Еми, до сега съм се бил с презервативи. Странно беше, не мисля, че се спука толкова лесно. Почвам се замислям дали да ги използвам въобще, щом се пука толкова лесно, ама няма проблем. Мисля, че този бой с презервативите беше доста интерактивен. Може би ще покажа какво ще правим с нея, след ако ме избере, случайно. Ако не ме избере, мисля, че доста ще съжалява, защото очевидно аз съм готов да се саможертвам за нея, защото си спуках балона сам. На следващата среща да изсценираме погребение. Само че няма да е... Не е толкова зле, колкото звучи. Накрая на срещата всъщност ще му разкриеш какво сте погребвали до сега и ще кажеш, че сте погребвали шансовете му да бъде с тебе. Здравей! Здрасти! Седни до мен. Ако не те е гнус на земята. Какво ти има? Ами, разстроена съм от погребение. Защо си разстроена? Малко. Искаш ли да правиш? Е, не виждаш, че сме на погребение. Не се ли личи, че сме на погребение? Личи си. Една минута мълчание правим сега. Светлия помен. Почни да галиш трупа. Светлия помен. Виж как гледа, виж как гледа. Кажи му да го гали с тебе и започни да ревеш. А няма ли ти да поплачеш с мене? А няма ли да поплачеш с мене малко? Не съм плакал от 4 години. От 4 години? Да. Еначе си го понасъбрал, сега е момента. Не мога етка. Наистина. Толкова ми липсва. Толкова ми липсва. Такива неща се случват в живота. Трябва просто да се облегнем назад. А не се ли чудиш какво погребваме? Не се ли чудиш кой погребваме? Не искам да те питам да не те натъжавам. Е, направи някакво предположение са.
човек. То като разбереш кой погребваме, по-скоро ти ще се натъжиш. Не, човек. Ти като разбереш кой погребваме, по-скоро ти ще се натъжиш. Че той за тебе е тъжно. Кой погребваме? Няма, ще кажа после. Изправете се и почнете така тихичко да плачете и му кажи, мисля, че е време да ти кажа всъщност кой погребваме. И му кажи твоите шансове да бъдеш с мен. Мисля, че е време да ти кажа кой погребваме. Кой погребваме? Ами погребваме твоите шансове да бъдеш с мен. Ами... Добре. Jesus Christ! Ето си. Jesus fucking Christ, човек. Той се опитва да бъде unfaced. Да. Очевидно това ми бяха шансовете и погребението е доста добре направено с цветя. Личи си, че и пука. Може да не се е получило с Линшо, но инстаграмът ми е долу. Отворен съм на нови запознанства и ще се радвам да се видим. По-добър съм от другите, защото лично като човек притежавам доста качества и доста умения, като почнем от спорт до готварски умения, масажи и така нататък. Ако ме избереш, ще я заведа на вечеря, предполагам, защото това е най-удачното място да разбереш повече за някой човек и така. Така, Линче, след това трагично преживяване и това погребение, следва нещо много по-така весело и ще бъде пикник. Пикник! Сега двама участници ще влезнат, ще трябва да ти организират най-хубавия пикник и ще трябва да предизвикаш всеки един да избяга до кухнята, ти приготви някакво ядене точно за една минута. Добре. И ще трябва да ги оцениш. Добре. Да, ядене и после им кажи такова, те да ти дават в устата да пробваш, ако има нещо за ядене. Да. И примерно заставаш и ще ми дадеш ли да пина малко вода и те трябва да с чашката цялък да ти сипат в устата. Да ти бъдат като лични асистенти, да. За да не кажа думата слуги. Здравейте! Здравей, здравей! Мале, тия цветя, откъде ги намирате, бе? Тук всеки ви носи. Двор на баба. Леле, леле, много, много благодаря. Вие много си приличате двамата, братя ли сте? Еми... Че така двамата ви не сте заедно. Ама... Ма си приличате иначе? Да. Имам една много важна задача за вас. Слушаме. Вие днес ще ми бъдете така лични асистенти. Добре. И ще ми отговаряте с да, господарки. На всичко, което кажа. Да, господарки казвате. Добре. Имате. Ох, много са сладки. Ма те много си приличат двамата. Да. Те май са брати. И двамата имат очила. Ползвате всичко от цялата зала. Ако намерите отделци, ако намерите каквото и не намерите, без да се притеснявате, каквото намерите и там отзад мога да влизате, насякъде мога да влизате, 30 секунди имате, започват сега. Айде, даже една минута. Един пикник. Една минута имате, даже имате време. Мале, те са много сладички човек, напроши. Айде! А той намери такова отделце. Това е спален чувал, Паскова. Да, да има да спи, ако искаме. А така да ни е по-мекичко даже. Да, да. Възглавнички, чакай. Леле, много сладичко. А, това почва да прилича на миналата сцена. Ужас. Още една възглавничка. Леле, е уникални. Не, е твърдо. Още около половин минута ви остава. Не забравяйте и храната сладури, така като гледам ще имаме нужда от жито. Айде. Миличкия. Добре, хайде да си поседнем тук сега на пикника. Забравяйте да ми казвате да, господарке. Сядаме тук сега на пикника. Да, господарке. Да, господарке. Така съм ви инструктирала. Добре. Следващата ви задача да. Е да отидете до кухнята, ти малко ме изпревари, и да ми направите нещо за ядене. Имате една минута. Ама всеки си направи негово. Ма всеки негово, по-отделно. Чувствам се, все едно сме в Big Brother, брат. Някакви хора са... Само в Big Brother не сме тук. 20, е, ние сме гласа на Big Brother. Отвори го, Иво. Чакай аз. Отвари шоколада и някакви. Заповядай, господарки. Какво ми носиш? Ей, господарки. Тушика! Леле, какво блюдо! Какво има тук? Ами, морков, зеле. Морков, зеле с водичка, с сок. Откъде намери трошия за морков? Откъде намери трошия, бе? Какво сега? Сега го направи? Да. Леле, какви умения? Леле, той ми носи манджи, чакай да видим. А ти какво носиш? Какво ми носиш ти? Да. Охо! Семки. Леле, това ми е любимото. Това ми е най-големия порок, семките постоянно ги чопля. Аз тази лъжица нова ли е? Да. Мога да си хапна сега да пробвам? Да, можеш. Радвам се. Да пробвам ли туршийката? Пробвай, да. Специално да направим. Иска ли камерамена да дойде да я снима тази туршийка? Колко е хубаво.
Ето я туршийката. Кажи на Меди да не обръща гръб на кадър. Да ти кажа, кажи на Меди да не обръща гръб на кадър. Браво, браво, браво. Чудесен пикник, а? Аз наистина... Не, това беше уникално. Това беше като преживяване от Макарон БГ организирано. Искам да поздравя и двамата сладури бяха уникални. Да, браво, браво. Сладки човек, най-яките до сега. Ами за мен срещата мина много добре. Радвам се, че се запознах с това прекрасно момиче и много я харесах. Много ми е скеф и всичко, много се радвам, екипа беше супер готин, много готини пичове и много се радвам, че запознах и с Лина. И ето ни Лина, тук с теб сега, на това съдбоносно място, минахме през погребения, пикници, какво друго имаш още? Казина. Казина, те всички момчета, футболисти имахме. Кръв, маси, тук нямам думи. Момчета, вие как се чувствате след... Да, имаше екзекуции, много интересно, но дойде часът на истината, в който ти трябва да кажеш кой ти най-направил добро впечатление и с кой искаш да прекараш остатъка от живота си. Аз двама фаворити и мисля да ги изкарам и двамата. Имаш двама фаворити? Да, ще ги изкарам и двамата. Добре, нека да видим от 13 човека, кои са двамата фаворити. Мен ми е много интересно. Един е Венци. Добре. Венци се жертва много хубаво за мен, на мен много ми хареса тази саможертва. Не, според мен има много екзе вайпа, тя си пада по екзе неща. Ти беше много спокоен такъв през цялото време и аз специално им казах ти като излезеш и да не ми дадат напълно малумни и напълно кринч неща. Така че нашата среща беше най-спокойна, най-приятна, най-много ми хареса. Само искам да кажа, че от всички момчета това са единствените двама, които са къдрави. Явно знаем вече какъв ти е тертипа за момче. Момчета, другия път, славате кадрини, идвате пак. Добре, не знам, ти си прецени, трябва да излучим един победител, пък ти ако искаш после с двамата излез, кой те спира? Набрал тройна среща, да. Не знам. А, любовна рима. Добре, довърши римата. Лина, ти си моята любима, натам. Лина, ти си моята любима, ако наистина ме обичаш, удари ма. Добре, това ми харесва. Верно. От гроб до море печелиш моето сърце. Ти си моята любима. Ако ме избереш, знаеш моята любима. Е, това не се римуваше. Но се, има любима пак този път. Ти си моята любима. Да, на него го измъчвах повече. Ако беше яка жена, ще яхте кръстам. Той се презерватив заради мен. И се саможертва и го екзекутирах. Ти си победителя официално. Това ли е официалният победител? Браво, честито! Ето микрофона, ако искате да си кажете нещо. Так, кой фенси ресторант отиваме? О, продукцията да каже, къде е най-скъпо? Най-скъпо? Да. Знам една квартална кръчма, имам 50% отстъпка там, там ще бъде. Бори ме в някоя квартална кръчма. Заповядай, това е твоята торта. Това беше злобно! Само ме франквате тука! Това беше злобно! После ще ядем черното кадифе. Еми, скъпи приятели, благодаря на всички, бяхте уникални. Това нещо се снима между другото 5 час в момента се започва. Момчета, всичките са от сутринта, наистина искрени благодарности, но сте да, яки всички. Искрено ви се извинявам, всичките сте огромни сладури, много ми харесахте. Да, много ето ти истинската торта. Държиш ли? Много готино. Супер! Ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала. Пратете това видео на приятели. Бъдете живи и здрави. Чао и до нови срещи!